Извинете, мога ли да разбера какво е това? Тротинетка? И всъщност искам да го пробвам. Даже още сега. Ще ме изчакаш, нали? Това какво е? С 4 гуми. Някаква четириколка. Четириколка, да. Стоп. Топ скутърс. Ето, сега ще разбера по-основна информация. Изглежда ми приятно като за градска среда. Така, добре. Нека да видим какви са характеристиките и дали ще ми послужи. Изглежда много удобно, приятно. Така. Какво имаме? 1000 вата мотор. Добре. Това като за градска среда мисля, че е абсолютно достатъчно. Така. Имаме 20 ампер часа батерия. Да сметна, да отида до кафето, да мога да се видя с Дейси, след това да се върна, но пък ще трябва и да напазаря. Чудесно, устройваме. Добре, скоростта 30 км в час. Още по-добре, ще мога да се предвиждам, ще избягвам всички трафици в града и най-вече ще бъда спокойна на края на деня, на работния си ден, да. Чудесно. След като разбрахме всички подробности, е време да го изпробваме. Топ Скутерс, благодаря ви! Ама аз назад мога ли да дам? И задна има. И задна. Ние забравихме да го кажем. Нищо, давай назад. Ето, вижте.